Там подаваме Симон Куро пода на Пикачу. Пикачу на Симон Куро. Симон Куро пода на Митко шайбата. Митко шайбата стреля. Избива топката. Не обърнати повече ревете! Безименния напри нещо. Вите! Не обърнати повече ревете! Титанът на отбора се запотява. Санден Анаболо. То носи анаболи. Започва анаболната сила. Допинг. Започва да го пие. Стана Супермен. Самата про. Така. Да, мачо. После Санден Анаболо. Удар. Пода на Симон Куро. Симон Куро нищо не прави. Оттам Пикачу. Така, подава на Митко шайбата. Митко шайбата подава на вратара. Това е най-добрият играч. Вижте го. Така. Оттам подава на безименния. Ти не снимаш, бе. Снимам, бе, олигофрен. Подавам на безименю. Беги от тук да снимам мачо. Снимам, бе, олигофрен. После не че го гледам. За какво ти си правим трудно тук да държим камера? Така, стой, да коментирам. Санден Анабол тръгва. Прави финтове, подава на Митко шайбата. Митко шайбата там подава на Симон Куро. Симон Куро там прави някакъв фалц на Пикачу. Митко шайбата бега от тук, бе, тешак. После вратаро подава на безименю. Безименю подава на Бакос. Бакос подава на безименю. Бакос подава на безименю. Подава на други безимен. И прави гол англиче. Така. Започва да увеличим екрана. Нека да оближиме момента на забавеното. Така, сега виждаме противниковата врата. Виждаме публиката. Вижте, това е невероятно нещо, което се случи. Така, там бе. Дай. Така, трябва да намалим екрана, защото идва другата атака. Така, безименю финтира, ще има ли гол? Невероятно изпускане, така, подава на безименю. Безименю стреля и гол. Така, Симон Куро тръгва напреде, подава на... Ще подаде ли топката? Меша. Подава на... Меша. Оттам Симон ще подаде на Митко шайбата. Митко шайбата се фука и... Подава на Пикачу и се ебават. Така. Санден Анаболо идва на тука. Май е леко разгневен. Така. Кица прото. Така. Беше на това, Да скапам ли? Ти луд ли си, бе? Колко ти миеш? Ти луд ли си, бе? Нема ти дам, нищо. Нема. Бе от тука, бе. Ти луд ли си, бе? Уни го турил кукене в обате, па... Така и ето публиката. Опа, виждам гейски прояви от Симон Куро и Митко шайбата. Наскоро ще има сватба. Кикотът се като... Така... Ти дозами дължи два... Така, да видиме. Прото на отбора, с каква топка невероятна. Нямам. Това е Митко шайбата, вижте го в... Близък кадър. Митко шайбата с Симон Куро. Чакай. Нямам бе. Не пи бе. Така, Митко шайбата, имам 5 ля на цел. Чеки. Ме ми че се стинки. Така. И ще спираме клипа за секунди. Ще продължиме в втората полувреме, ако има такова.